Жители на град Монтана сигнализираха екотелевизия VTV за тровене на град Монтана от близкото хвостохранилище. Чудовищното тровене на град Монтана се извършва последната схема. От лицензирана фирма за добив на пясък и инертни материали на 4 км от град Монтана се товарят камионите с чист пясък с документ, сертификат. Стоварват се на стадиона в село Чипровци. И това е съвсем законно. Доставката на пясък е от същата транспортна фирма, обслужваща и водния цикъл на град Монтана. От стадиона в Чипровци вече празният камион отива в хвостохранилището край Чипровци. Там го натоварват с хвост. И това не е незаконно, тъй като същата транспортна фирма е наета за преместването на хранилището. Това хвостохранилище е от затворената вече уранова и желязна мина и е било запечатано с дебел слой специална смола през 2008 година. Кой, защо и кога е решил да разпечата хвостохранилището и да го мести, предстои да разберем. Така натовареният с цялата Менделеева таблица камион се стоварва в центъра на град Монтана. Там, където минават хора, играят деца, ровят се в него домашни животни. Ако спрете камиона за проверка, той ще ви покаже сертификат. Ето, идвам от фирмата за пясък и там ме натовариха с това. А двата материала видимо се различават. Чистият пясък е по-тъмен на цвят, а хвоста е по-светъл. От ръководството на фирмата пък ще ви покажат инструкциите. Всеки камион се товари от фирмата за пясък и идва право в града. Какво правят шофьорите, ние всеки не можем да следим. Каква е далаверата? За няколко лева в повече или по-точно спестените 14 лева на тон пясък. И то при положение, че изграждането на водния цикъл на град Монтана се финансира от Европейския съюз по програма Околна среда 2007-2013 година. Разбира се, насипаният отровен хвост при тръбите за питейна вода на града се покрива внимателно с чист слой пясък при евентуална проверка. Какъв е изходът? Полицай във всеки камион или жива верига на живеещите в Монтана? Има ли държава и кой трябва да спре този геноцид срещу населението на Монтана? Телевизия VTV продължава да следи горещата тема. Очаквайте продължение. Много е финен пясъка, като го гледам. Това от железно от хвостохранилището. Това от мината, което съдържа арсен, олово, живак. Мислите ли? Аз съм работила горе. Да. Два вида хвост. Единия дето е пясък. А това, вероятно, е стария, който е преди години, къде е зариван. Значи гребът не само нов хвост, а и отдолу цялото. Институциите, къде отговарят това се движат нещата и така. Цитира този член одеве. О, аз се чудя откъде толкова. Тя ми го цитира, не го знае, не съм запозната с правилото. Взимам буркан да нося някакво. Това е от старото хвостохранилище, виж го това. Ето това явно е от старото, да. Ето. Сега ще си го изгребе. Това искам да видим. Как така ще си троиме децата? Спрете бе, тя върват с кола. В Монтана поискаха да бъде спряно използването на пясък от хвостохранилището край Чипровци при изграждането на ВиК мрежата в града. На протест в центъра на града те заявиха, че материалът съдържа тежки метали и е опасен за здравето на хората. Прокуратурата е разпоредила проверка и заради създалото се напрежение строителният надзор на проекта спря използването на спорния материал. Протестиращите твърдят, че при полагането на новите водопроводни тръби в Монтана се използвал пясък от затворното хвостохранилище край Чипровци. Според екоактивистите този материал е наситен с опасни количества манган, олово и арсен. На 26 септември 2013 година са направени проби от една акредитирана лаборатория в България, Евротест контрол. Фоновата стойност е 10, а от протокола за хвоста е 89. Тоест имаме 8,9 и 890% над нормата за арсен, 490% за олово, 670% за живак. Всичко това е опасно за човешкото здраве. Въздухът също се замърсява при строителните работи от тези частици. Заради големия обществен интерес от общината са организирали да се вземат лабораторни проби в присъствието на представители на окръжната прокуратура, полицията и екоинспекцията в Монтана. Нито един показател не надвишава интервенционната норма
на съдържание на материала и не е вреден за почвите и за околната среда. От екоинспекцията казаха, че Националната лаборатория по околна среда утре отново ще вземе проби от хвостохранилището в Чипровци. Нови проби ще бъдат взети от акредитирана лаборатория. Знаете ли за какво се прави рехабилитацията на водния цикъл в Монтана? Някой да има така някаква... За да се освоят пари, оттам чувам. 100 години са тия тръби били. Така, някой друг да има мнение? Сега, по принцип, когато се прави рехабилитация на водната мрежа, ние мислиме, че има загуби на вода, на питейна вода и тези загуби естествено да се поправят, да не се получават. Така може би ще падне и цената на водата. Това е нормалното, което го мислиме. Така, второто нещо. Водопроводните тръби са направени на времето с азбест-бетон. Това означава, че азбеста е много канцерогенен материал. Това означава, че трябва да се смени. Нали? Нормално е да се помисли. Да, ама не. Защото от 101 км азбест-бетон тръби ще бъдат подменени само 15 км. А другите 86 км, другари, управляващи, къде и как ще се поправят? Кога? С какви пари? Защо не ги поправите сега? Някои казват, защото по-голяма е далаверата да поправяме канализацията. Как така канализацията, питаме ние? Канализацията си е добра, тя има, дори виждаме тук зад областния съвет, преди 10 дена разбиваха 5 сантиметрови дебели стоманобетонни тръби на канализацията. Аз питам изпълнителите, защо разбивате тия хубави тръби, а слагате тия 2 мм тънка пластмаса? И те казват, не знаеме. Така ни нареждат и ние го виждаме като някакво безумие, но го правиме. Така, кой трябва да ни даде отговор? Далавери ли са това? Някои казват, те взимат ефтините тръби от Македония и ги слагат тук. Добре, този воден цикъл стана само на далавера ли? Защото вместо пясък да използват пясък за полагане около тръбите, започнаха да използват хвост. Хвост. Безплатно. Безплатно чистене мината в Чипровци. За мината в Чипровци далавера някой им взима отровния материал, за нас далавера също. Ама за кои? За управляващите. Защото по този начин предвидените 100 000 тона хвост, за да се зарине в центъра на Монтана, до сега са заринати 15 000 тона хвост. И от тези 15 000 тона умножете ги по 14 лева на тон спестени пари от пясък, ще разберете за какви пари става въпрос. Това е едното. Другото, което искам да ви кажа, когато се започва един строителен обект в града, особено в такъв мащаб, трябва да се иска да се направи протокол за оценка за въздействие риска на околната среда и човешкото здраве. Такъв протокол не е правен. Такъв протокол не е правен. Запомнете. Защо? Трябва да ни дадат отговор управляващите и прокуратурата също. Ако видите този по-малкия постер, който е геноцид в Монтана, много пъти хората ги чувам, че казват, какво пък геноцид? Толкова страшно ли е? Или какво е това геноцид? Аз ви избрах едно съкратено обяснение на геноцида. Нанасяне на тежко физическо или психическо поражение на група от хора с цел тяхното частично или пълно унищожение. Запомнете го това определение. С цел тяхното частично или пълно унищожение. Ние такава група от хора ли сме? Ние по времето на Втората световна война ли сме? За да имаме геноцид. Ние сме монтанчани. Ние сме в 21 век, бе хора. Какво правиме? Защо допускаме управляващите да се гават с нас?
всеки има право на свое мнение и да отстоявате така, както сте се сбрали на площада. Просто изразете мнението си в публично продължават да зариват хвоста, въпреки забраната на прокуратурата, която са направили. Днеска е 20 ноември 2013 година, точно срещу старите казарми. Началото на съседанието. В името на Република България. В името на Република България. Да спазвам Конституцията. Да спазвам Конституцията. И законите на страната. И законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Монтана. Да се ръководя от интересите на гражданите на община Монтана. И да работя за тяхното благоденствие. И да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Честито.